Настъргвам 2 тиквички на едро ренде. Посолявам с 1 чайна лъжичка сол. Така оставим за 15 минути. Целта е да се отдели водата на тиквичките. Разбивам 2 яйца и добавям 2 супени лъжици кисело мляко. Меля 2 филии стар хляб. Прегъвам на 2 лист кора за баница. Намазвам с малко масло. Редя корите в тава с големина 20 на 15 см. Покривам с още 2 кори. Намазвам с масло и поръсвам с половината хлебни трохи. Отцеждам тиквичките от водата. Слагам тиквичките. Така покривам с 150 грама сирене. Поливам всичко с яйцата и кисело мляко. А сега покривам с останалите хлебни трохи. Отгоре слагам още 3 листа кори за баница, прегънати на 2. Намазвам всяка кора с масло. Нарязвам баницата на парчета, за да диша по време на печенето. Пека на 180 градуса за 40 минути. Баницата е готова.